Здравейте, скъпи приятели, това е Виктор Life Secret Channel. Отново приветстваме на канала. Тази серия е защита от нож 2. Тук с моят приятел Боби, с който ще демонстрираме част от техниките. По повод ножа още веднъж напомням, това е едно от най-смъртоносните оръжия за късбой. Виждате, ежедневно има убити хора, наранени с нож. Така че отделно всичко това, което се дава в интернет, 90% е пълен буклук. Това не може да ви гарантира, ако вие с голи ръце застанете срещу нож, поне минимална защита да оцелеете. Запомнете, винаги в бой с нож, с голи ръце, вашите шансове са минимални. Минимални, ако вие оцелеете в боя, ви гарантирам, че ще бъдете порязани, и то многократно. Затова нещата, които давам, са много важни. Когато влезете в такъв бой, има три фундаментални неща, които трябва да запомните. Първото нещо е никога да не блокирате атака с нож на някаква, когато движението в момента набира скорост. Винаги се блокира в мъртва точка, т.е. четвъртата фаза на движението. Тръгва някаква атака с ножа в мъртва точка. Още веднъж показваме бавно. Излизате от поражение и чак тогава атакувате. Можете с ръка, можете по всякакъв начин да ударите, но никога не ето това нещо. Ето това нещо ви гарантира поражение, ако той е професионалист с ножа. Значи още веднъж мъртва точка, излизате от зоната. Излизате от зоната. Ето го това нещо. Така, режещи движения. Също няма да посягате, ето това е грешка, тръгва режещо движение. Ето това нещо, тръгва пак. И в първа точка, вие в крайна точка може да атакувате, но никога не е така, защото гаранция ви, че ще бъдете поразен. Един стрес на палец и нещо друго и боя може да свърши. Кръвотечение, шок и така нататък. Сега, второто запомнете. Винаги, когато виждате ножа, в коя ръка е, примерно той е мой партньор, държи в дясна ръка, влизате в зоната, която е отдясно на ножа. Значи, когато вие влезете във външната му зона, винаги е много по-трудно за атакуващия да реже и да атакува. Чисто биомеханически. Затова първата ви задача, когато го видите ножа, веднага да влезете в тази зона. Като това става с... даже може предварително вие да започнете да се движите и да го принудите той да ви следва, а не той да избира ритъма на атаката. Значи, когато видите той застанал с ножа, ето това нещо, веднага вие трябва да излезете от зоната. Така и третия важен момент да запомните. Имате право на един-два удара, когато ви атакува с нож. Те трябва да са максимално ефективни и да го спрат. Първото нещо, първият, ако е ефективен удар, това е удар в окото. Значи тръгва, може да ударите с различни начини. Техниката може да е така, може да се открита длан, може от всякакъв ъгъл, но вие трябва да ударите очите. Това е първото нещо. Ето тръгва някаква атака. Вие винаги трябва да ударите очите. Така, второто нещо може да се удари гърло. Сега при тези удари, разбира се, може да се причини тежка травма на атакуващи, но вие нямате друг шанс. Може да причините сериозна травма, до някъде и смърт, но при такава ситуация, при неизбежна самоотбрана, имате право да се защитите. Ножа е смъртоносно нещо, още не го повтарям. Сега, още веднъж, значи, защита, третото вариант, очи, така, другия вариант, който може да се атакува, това е гърло. Значи тръгва удара и пак излизате в дясна зона. Винаги дясна зона на ножа, запомнете. Всякакви движения, когато сте тук, вие сте удобна мишена. Когато сте пред него, ето това е груба грешка. Груба грешка и игране. Значи, още веднъж очи, гърло и сега краката са доста по-бавни, ако той е професионалист с нож. Някои се опитват да рита с ножа, ето моят партньор ще нападне с нож, с крак. Веднага порез. Просто няма време, вие ножа изключително бързо нещо, тръгва удар с крак, веднага срез и край. Така че още веднъж ги повтарям. Защита от ножа, само излизате от зоната на поражение, надясно и удара в мъртва точка на ножа. Никакви защити предварителни. Сега има цяло направление, където се опитват да приложат техника за хващане на ножа. Тя има своето място, разбира се. Някой от статистиката показва, че хващане на нож може да ви осигури някакво предимство, но това е отделна тема, обширна. Така че още веднъж повтарям. Мъртва точка блокиране, излизане от зоната, само надясно и три удара, които да използвате. Това са очи, гърло и евентуално, ако може да ударите, професионално да ударите в крайника, който държи ножа.
Това е, скъпи приятели, благодаря ви, бъдете здрави, попка, чао. Айде, готово. Така.